Здравей, аз съм Иван Калев. И днес си поговорим за правилата. Да, правилата в магически огледала. Правило номер 1, че няма правила. Правило номер 2, следвай правило първо. Предполагам, останахте много очудени. И все пак, за тези от вас, които искат много да разберат какви са правилата, ето някое, което е по-близко до истината. И то е, че не е за хора. С какво? Без чувство за хумор. Защото, за да можеш да се надсмееш над себе си, трябва да имаш чувство за хумор. Не е за хора, които не искат да се погледнат отстрани и да си изсмеят. Дори на това, което са направили. Дори не е за хора, които не искат и не могат да се изсмеят над страховете си, тревогите и всичко останало, което им пречи. Защото най-лесният начин да можеш да го махнеш е да можеш да му се изсмееш в лицето. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.